Продължаваме специален поздрав за Румката, за Румен, специално за нашия тон режисьор, за най-големия тон режисьор в Галата, за Румен. Песента е "Кажи ми като мъж на мъж", специално за него, от името на оркестъра. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще мине. Не е лесно, но се дръж, не се пропивай, сине. Остави ме, нека се напия и след смеяли ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обична умираш. Болка е по-страшна и утада, като гледам моя син да страда. Това сърце голямото, да знаеш как го мразя, за нея ми е самото, боли не забравя. Това сърце голямото, на мене ти приличаш, дано простиш вината ми, че като ме обичаш. Остави ме, нека се напия и след нея ли ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш тя не заслужи. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обична умираш. Болка е по-страшна и утада, като гледам моя син да страда. За нашия тон режисьор, за Румен! Остави ме, нека се напия и след нея ли ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обична умираш. Болка е по-страшна и утада, като гледам моя син да страда. Благодарим на оркестъра!